Премахнах силиконовите си импланти. Усещам лекота, усещам такава свобода, мога да дишам. Бях чужденка в собственото си тяло. Като че ли тези импланти преди ме притискаха сърчицето, честно казвам. Най-сетне дишам свободно. Сега сърчицето ми е свободно и е много вълнуващо. Не съм предполагала дори. Тялото ми вече не е витрина за чужди очаквания. Когато красотата започне да става пречка за най-базовата човешка нужда като сънят, значи цената е станала твърде висока. Сега мога да прегърна някого без пластмаса помежду ни. Не се страхувах от операцията. Страхувах се да не остана в този капан на още. Днес просто избрах свободата. Когато се опитваш да избягаш от страха, че не си достатъчно добра, скалпът изглежда като спасение, но истината е, че мирът идва само когато спреш да добавяш изкуствени неща към себе си.